Почнах да не разглеждам нещата точно като черни и бели и като долу и горе. Защото има една много хубава библейска истина, която попаднах вчера, че в моето безсилие се изрази неговата сила. Понякога, когато сме долу, всъщност вадим едни такива резерви, които не сме предполагали. И ако не паднем долу, ние не можем да разберем, че имаме такава сила и такава резерва, която е извън човешка понякога. Защото когато си в една комфортна среда и в комфортно емоционално състояние, ти не правиш особени усилия за каквото и да било. Може би ония survival инстинкт в нас се проявява тогава, когато наистина има нужда и той дава индикация всъщност ти кой си, защото там се взимат решенията. Горе в комфортната зона не се взимат никакви решения.